Виждаме как се провалят мечтите ни, колко странно е само мисълта. Има само Бога, не мислиш ли? Аз съм смутен, но имам ли шанс? Аз съм човекът избран да стои до теб. След време знам, ще разберем, но за сега трябва да се опитаме. Можем ли сте заедно да се справим и даже с болка струва си жертвата. Имам много въпроси да зададем и кратко време в този наш живот. Планината да прекусим всички съмнения, борещи се в нас. Чуваш ли ги ти? Трудно е знам Да вярваш сега, когато не виждаш какво предстои. Бог иска само да се довери. такъв е бил Божият план. Може ли сме заедно да се справим и даже с болка струва си жертвата. Можем заедно, можем